са лонави предприемачи, които все още не са стартирали или те първо ще започват нещо? Горе-долу половина. Давай, супер! Значи, аз искам да ви дам два много бързи примера. Първото нещо, това е логото на 37 Signals. Това е една компания, която произвежда софтуера за сервис продукти. Софтуера за сервис, няма значение, някакви продукти, които са бизнес ориентирани, продават се в интернет на базата на записване, където обзето плаща си малка, но месечна такса. Тоест, да кажем, за CRM системите им са $20-30 на месец и така нататък. Те са много успешни в старт. Защо? Защото вече имат над 1 000 000 потребители, като доста от тях се плащат. Това, ако го изчислите по $20-30 на месец, си прави много добър оборот. Може пак имате? 37 Signals. И имат HiRise, Basecamp, Campfire, Backpack, това са някакви такива тулове, продукти, които можете да използвате. Интересното за тях обаче е как започват. Те всъщност започват като компания, която просто заработва уебсайтове. И след това решават да правят някакви продукти. Но когато ти правиш продукт, това отнема много време. Освен това, лошото нещо на правенето на продукт е, че ти решаваш, че този продукт ще се продава, обаче никога не знаеш, когато вложиш 2 години да го направиш, дали наистина потребителите ще го харесват. Освен това, когато влагаш 2 години труд, за да направиш един продукт, ти искаш след това бързо да започнеш да си възстановяваш парите. Общо взето, тяхното нещо, което са направили, те са направили един блог, който е точно насочен към аудиторията на продуктите им и са го развили много добре. Писали са интересни статии, насочени към хората, които биха ползвали бъдещите им продукти. Събрали са 90 000 човека, които редовно са четяли техния блог и когато са стартирали първия си продукт, това са били 90 000 първи потребители. Когато дойдат 90 000 потребители и си купят голяма част от тях нещо, което ги продават, това е много бърз доход. Другата компания, които са направили нещо подобно, са Mint. Mint е финансова система, общо взето персонални финанси. Всеки един от вас, всъщност Mint не можете да я използвате, защото е само за щатите ограничена, но общо взето ви следи заемите, кредитната карта, балансира ви чековата книжка и така нататък, онлайн тул, който ви помага за личните финанси. Те правят абсолютно същото нещо, още преди да са стартирали, имат стотици хиляди хора, които са си дали имейла, казали са да, това е нещо, което ми харесва и искам да съответно да получа имейл, когато стартират. Това ми дава един много добър старт. Те пак и с блока го правят, не? Не, те го правят с форма, където да си оставиш имейл.